Господин Петър, слушаме. Определено не сте добре дошъл тук. Не ви харесваме. Не ви харесваме и не ви желаме да тръгнете. Чорбари не искаме. Никой не ви иска от тук. И то шал не го заслужаваше. Фанелката на Левски също не сте ни попитали, може ли да служи. Затова е шалите. Вие или господин Сираков? Първо да кажа, аз съм... Затова тази фанелка е свалете първо. Вие нямаш какво да казвате. Първо свалете фанелката. Свалете фанелката на Левски, да не сваляме ние. Ние ще свалим, няма проблеми. Ние ще свалим много бързо. Този, който ние преценяваме. Това е. Чакай, бъдате. Циркулата в тази ситуация са безкрайни. Ставаме по-зле от тук. Няма значение, кой ставаме по-зле. Няма значение, кой ставаме по-зле. Свали фанелката. Няма как да се случат нещата. Фанелката свали. Свали фанелката. Трябва ли ние да дойдем да свали? Аре, бе! Ицо, спокойно. Ицо. Свали фанелката. Вижте, свалиме ние. Ицо, спокойно. Аз ще свалим, да ме интересува, ако ми стъш. Свали фанелката. Ме интересува мене, бе. Тежки са нещата, вярвай ми. Тежки. Свали фанелката. Това не ти е Лена Данчева, празга, бе. Браво! Свали, бе. Това не ти е тук, лозгорец, бе. Свали фанелката, бе. Свали фанелката, бе. Вичи да фанелката, бе! Вичи фанелката, бе! Съблечи фанелката и може да тръгаш! Съблечи фанелката и си тръгаш! Съблечи фанелката, бе! Няма да носиш фанелка на Левски! Няма да носиш фанелка на Левски! Няма и това! Той пита! Чобар няма да носиш фанелка на Левски! Чобар! Си правите цирковете ни, бе! Айде! Това сте! Елта ми, бе! Това сте са беше, бе! Бейте рука! По-добре за твоето здраве! Харесват ми резултатите! Харесват ми! Искаме повече да ме харесват, отколкото е тоя кенеп и всички колеги бойни! Защо ни обръщате гръб, бе? Нали сте мъже, бе? Наско! Нали сте мъже, бе? Наско, елате, трябва да говорим, това не мога да остане така, не дей! Айде да говорим очи в очи, ако ще говорим! Айде да говорим очи в очи! Защото е много лесно да ни обърнете гръб за пореден път! Всички! Не бейте, елат, седете тук, какво се случва в Левски, дайте, Наско само ти си тук, обясни на всички какво се случва. Какво се случва? Треньор 143 за 13 дена. Какво се случва в Левски? Дерби с свинете, какво се случва? И според вас нормално ли е това поведение точно при... Нашто ли поведение? Нашто ли е? Нашто ли е? Чакай малко, бе! Чакай се малко, бе! Така питам аз нещо. Докарахте ли Юканович? Казахте, че Юканович има карт-баш да работи. На нас ни казах, ние излезахме и казахме, ние сме твърдо за Юканович. Което значи, че Юканович при слаби резултати и при тия футболисти, които има, не трябва да си ходи. Защото ние сме зад него. Когато ние сме зад него, сме против всички такива мъжкари и чорбари, като това смешник, който говорите вие. Миналия път го казахме всичките фенове организирани на Левски, стоиме зад Юканович. И преди 5 дена, какво казах Юканович? Преди 5 дена Юканович, какво казах? Чакай. Някой от вас, от ръководството на Левски, обади ли се на нас? Абе, дете се вика от кумова срама да кажа, момчета, замислили сме, 1, 2, 3, дайте си мнението. Не да искате да... Мнение, бе, мнение. Няма такова нещо. Значи, професионалният футболен клуб Левски нас феновете си ни слага, заради камерите ще кажа, няма да кажа думата, но сещата, нали, къде ни слага? Няма комуникация, нас върмите срещу нас. Срещу нас, няма комуникация с нас, няма нищо. Значи сега трябва да се обърнем ние срещу вас. Или как? Ви се обърнете, бе. Още не сте. Нещо не обърнете. Чакайте малко, чакайте малко всички. Големия резил срещу Иртиш, обърнахме ли се? Или оставихме да се работи? След големия резил от Иртиш. Оставихме ли да се работи след Иртиш? Епа ти срамо от някакви нечувани казахстанци. И ти всичките, където ги дойде там долу, обясняхте, ще работиш. Значи когато подхождаме с добро, няма проблеми, нали, за вас и си ни слагате на една работа. Но когато дойме тук да си кажем очи в очи мнението за този башкар, дето сте го докарали тук, тогава вече си тръгвате, защото не трябва така. А как трябва да се подигравате с тази емблема? Клуб на един век. Клуб на един век. Ние сто години ще бъдем по-зле от не знам от кога. Кое е това? Чифта шак и чорбари назначаме. Чорбар за мач с чорбата. Кое е това? Защо мислите, че тази промяна е правим не за добро? Защото вие промявате Юканович, направихте за добро преди 2 месеца и половина. И преди 2 месеца и половина дойде. И във футбола кое е най-важно? Ти преди 5 дни какво каза? Да. Преди 5 дни какво каза? Да. От 5 дни сам какво се промени? Сега слушайте да ви кажа
това ще да го кажа и на пресконференцията и сега ще ви го кажа и на вас. Ние сме по-важни от пресконференцията. Не, аз съм в най... Ние сме по-важни от тях. Просто аз трябва да говориш. Тогава слушай ме. Аз съм в най-лошата ситуация. Защото аз първо сменям приятел. Не треньор, а приятел. Да, това за приятел не го чухам. А защо го допусна това, бе? Защо? Защо си кажи? За 5 дни, какво се промени за 5 дни? Обясни за 5 дни, какво се промени? Нека да обясни за Йоканович. Какво става с Йоканович? Какво се случи? Ами, няма с какво да сменим. Но без да премълчаваш нищо, кажи го точно за какво. На 6 мача на Герена, ние сме спечели само 80 минути. Това ли е причина? Играта на вас харесва ли? Не, ама... Нас футболистите не ни харесва. Нас футболистите не ни харесва. Йоканович не е виновен за нас. Нямаше желание при Лянелиев, нямаше желание при Митов, нямаше желание при Йоканович. От тия същата. При Митов имаше... Да, за три мача. Не, трябва сега да го върнем и Митов. Тогава ще го изгоняха Митов като на приподготовка и като бяха надъхани при него. Два мача след тиши. Добре бе, обясни ми ти. Ти ми обясни. След 6 мача на Герена. Да, бе, трагедия в пълна сме, това е ясно. Пълна трагедия в друго. Завършили три мача наравно. Цяла България прави тези свинщини. Матч, треньора си заминава, матч, треньора си заминава, матч, треньора си заминава. Ние ставаме като всички други, когато винаги сме били различни. Не, бе, не, чакай малко са. Явно ние сме лудите, защото гледаме какво се случва в целия свят. Където хора работят с години и тогава постигат резултати. Както беше и с Мари. Мари, какво направи Беверен? Така ли? Останахме и се случиха уния работа. Дайте да оставим ни човек да работи. Защото се работеше и ние оставихме след Киртиш, говорихме. Вярваме, че се търпиш, искаме да откъснем вратовете тук на всички. Оставихме да се работи, защото иде Славиша. Славиша на три пресконференции си каза нещата в очите. Каквото има си оказа, този човек си оказаше и нас, затова ни харесва. Независимо, че е сърбин. Излезе и каза човека, няма какво да ви лъжа за ЦСКА. След 10 мача ли колко са, Славиша се сменя? Пете, какво ще ми обещае сега? Затова е то за по-добро бъдеще, след 10 мача него да смените. До следващото дерби, после до третото дерби, ако ще има такова, ако не сме в долната седмица. Дай ще ти имаме в В група тогава. Толкова се работи малумно. Тогава ще имаме нека да си играем в футбол. Без на Левски, бе, човек. Ние не сме Левски в момента, ние сме тешак нека. Ние не сме Левски. Представянето ни и класирането не е за Левски. Ама защо? Ама ние не имаме вина за това нещо. Разбирате ли? На 100 годишнината. Ние феновете нямаме вина за състоянието. Нищо друго не да коментираме. Останало. И добре. Това е най-важно всичко. И това според вас може да се продължава. Това ще сте тебе и мене, нали така? Маско, вие сте началници, бе, направете нещо като хората, което не са вини, бе. Защо не правите само? Добре, не, аз да питам за Йоканович друго. Като го взехте за треньор, говорили сте за да купувате футболисти? Говорили сте, нали? Да се взимат футболисти. Да. И накрая какви се взеха свободни агенти, защото беше затворен трансфер. Не само Наско Вилони, Батков, е Батков. Не бе, хубаво е, с него говориме, сай тук. Не, Наско Вилони. Аз питам. Той не като цяло говори. Дойдоха някакви безгласни букви, сега не мога се нареша тук. Не, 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 чакай малко. Аз как съм дошъл, не съм... На мен беше казано, че няма пари за купуване. Да, ама така стопката да се прехвърля много лесно. Не, Батков казва, че няма пари. Що не оставихте Митов тогава? Като взимате от треньора със същите въшкари да играе. Къде си барат по работа, чакай само за ебати парите. Ще плащаме ли сана на стойка на Йоканович? Честно, ще плащаме ли нещо? Ще му платим. Нали? А платихме ли на тия чакай, тримата да ги сгоните на стойка? Колко, а сигурно нема да е 50 лева, нали? Най-малко ще е сериозна цифра. Две или три за плат. Които са? Само това. Добре, нема сигурно. Е, па сигурно е. А тия тримата, които ги сгонихме, Рамос, Лофес и Йоне, другия. И на тях се плати на стойка, нали? Две за плат. Да. И там са... Е, че няма пари за нищо. Те не са им платени на клуба, те се плащат всеки месец. Няма значение, вече няма. Така, може да включите договори с футболист. Един друг въпрос, който касава нас повече феновете. Защо не ни броите за живи, бе, човек? Кой не ви брои за живи? Защо не се... Чакай, лека да се... Защо не се обадите на Владо, на мене, на Ицо, на който не се обадите, да кажете, момчета, елате да пиеме пълно кафе, имаме нещо в главата. Ще махнем Йоканович, ще вземем Петър. Какво е вашето мнение? Какво мислите? Ние сме Левски, бе, човек, разберете го, бе. Без нас Левски няма да го има. Нема го Левски. Ставаме отбор на... Не знам... Тук сте абсолютно прави. Защо никой от вас не търси диалога с нас? Защо? Само ти слушай да ти казвам. Няма ми се сърдиш. Еми да, управлено ти се сърда. Не, няма да ми се сърди сега. А, няма, добре. А, окей. Стига се. Някъде по света има ли... Да се питат феновете като си... Не ме разбрава, аз ще го питам. Не, никъде няма за питане. Че ти, когато си ми се обадил ли сте... Наско, не си обърнал внимание. Наско, не за питане. Да го споделиш, бе, човек. Да го споделиш. Не да ме питаш, сте си учени, не ти давам отговор. Не. Сте си учени, аз ти давам отговор. Аз не се... Те окажете, търсете диалог с вас. Е, защо не го правите? Само че, виж ко... Владо с нощи звъни в един часа през нощта, трепели, не знае какво се случва. В един часа през нощта, нормални ли сте неща? Да излиза информация.
Левски си сменя треньора, никой нищо не знае. И ние не сме тешакме, не сме за подценяване, не дейте само ни подценява и ни слагате вечно некъде, некъде в небитието. Откъде разбра Владо, като аз с Славиша Борин в 9 часа сутринта тази сутринта? Еми имаме някакви такива, да кажем... Това беше така грандиозна идея да се сътрудим. Давай, кой го взе това решение? Аз съм тук пред вас, значи мое. Е, но не само тук пред вас, значи мое. Ето. Да, казва се трябва да си върши. Чакай се малко, бе. Ще заставам на образурата сега като ме хвата. Няма си разтегнал лукомица обаче. Кажете това. На вас харесва ли представянето на отбора? Не ми харесва, но не смятаме, че Йоканович е виновен. Правилно ли го казвам или не? Правилно. Мислиш ли, че не смятам, че Йоканович е виновен? Добре, ако има нещо добре, знай ли, кажи го. Ако има нещо, което... Ако има, да, кажи ни го. Кажи нещо, което... Да, си казвам нещата в очите, защото нещата много зле, разбираш ли? Кажи ни нещо, което... За мен никога не е спял на дневен ред да се съмнявам в разбирането на Йоканович за футбол. В тренировъчен процес. Само че начинът, по който играе Левски, абсолютно не се е променил последните два месеца. Като мотивация, като желание. За мен е това един изключително възпитан човек, 20 години живял в Испания, който, на който му е адски трудно да се справи в тази джунгла, наречена българска. Ама някой трябва да промени това. Защото някой доказал филма имуни с този отбор, за това е джунгла. Значи ако нема хъст, тя дай ние ги нахъсваме тези глупаци. Нема разтегаме от комица вечер, бе. Абе, ще чакаме. Що значи? Това ще да го кажа. Ти го доведе. Аз си казвам, че на мене ми е най... Днеска ми е най-тежкият ден от тази гледна точка. Това си сменям приятел. Две неща ще ти кажа аз. Левски е на 100 години. И благодарение на феновеци, не знам дали си запознат, през всички тия години и през цял комунизъм, който е минал Левски, Левски за това оцелял. И ако ти кажеш, питат ли се феновете, без феновете Левски няма да ще отговори. Друго нещо аз ще кажа. Добре, аз ще питам едно нещо. Кажи ми, с изключение на последните 4-5 години, кога феновете на Левски са искали да ги питат кой да е тренер? Не да ги питат. Не бе, в цялата история, бе, 95 години. Кажете ми вие, нали четете и знаете историята. Когато е основал отбора? Когато е основал отбора? Ние никога не сме били тук. Никога не сме били тук, за да мога да ти отговоря на такъв въпрос. Факта, че вие си изследвате на работа. Автоматично, значи ние си мислиме. Ема такива. Ето, нека с този възраст да влезе от възрастните хора. Нека да каже, така ли мога нещо да ли сме? Ама никой не е слагал чувър за тренировка. Що си го нарочи на чето? Що той сам си го казал? Това си го казал, чук. Добре, бе, какво ще промени Петър? Той е бил, кой го е знал Петър при това, бе? Той ми стара там много горе с пари, аре бе, взимай футболист и край. И той стана шампион и той е много голям тренер. Как стана втори шампион от този вечен палец? Ти, добре, че според тебе, ако ми ще оправяме с него много добре. На 100 годиш да ние. Кажи, какво се промени от 5 дата и смени на ето корено различно? Си го връщате Йоканович да си идва си ни тренира, този човек да ни държи. Кажи, на 105-те, чакайте, а с 105-те в матч официална Левски няма си играе. Сто чубар. Смешен чубар. Ако трябва, няма си игра. Няма, ще стана, че той... Дербито няма си игра. Дерби няма си игра. Дербито няма си игра. Трябва да има. Трябва да ви припомням определени матчове от... Трябва турнирите. Добре, ще ви няма си игра. Да, не знам с кафара, няма си повтори. Ще реши ли да го казваш с колеко друг българи? Ще вижте случай. Само херно прецениш. Некои си разкара 100 годишна, да това не си. На тебе ти на сърцето и на нас. Разбираш ли? И ти се разкара, ти се разкара, нас не е ясно. Ако е Батко Винон го кажи, не го премълчавай. Не, не. Всички мълчаха тук. Да ти кажа нещо, искам. Ти стави само топка се. Само ни мълчат, разбираш ли? Аз не си еба майката човек. Ето казвам, искам най-доброто за Левски и смятам, че е това. Кое е било? Ето аз ви казвам. Защо? Като най-доброто за теб при 2 месеца беше Йоканович. Значи грешка след грешка за Левски. Така ли се управлява купката? Това е треньора на 2 месеца. Ако виждам, че не върват нещата, мога ги сменяме на 2 седмици. И мислиш, че ставаме като... Само, че ние не сме съгласни за това. Хубаво, окей. Няма никакъв проблем. Значи няма ги сменям. Ще се намери някой друг, който да управлява така, както ви искате, няма никакъв. Не, искаме Левски да върви. И Левски вървеше преди години, от няколко години Левски е ташак. От 5 години. Заради някакви хора, които си правят тук парите на гърба на Левски. А я ми кажете, а помните ли от 99-та до 2003-та колко тренирали сме? Помним, да.
Аз не помня, само че не ме интересува, интересуваме са по момента какво случва. Сега шампиони тогава не правиш впечатление. Не, ама не са и шампиони, аз бил футболист и всичко, прави така, футболист. Маско на телия стран бе, Нефтохимик, Славия, любимец и Пирин Косо Белчев. Маско на телия стран, Маско си Маско Софи. Мене ме остави, мене ме остави. Тебе на телия стран. Аз вас ви питам. Ето аз знам. Маско Сираков, не го ли е срам от това, което случва? Мене ме остави или него? Ние не, срам ме. Еми, направи нещо. Но не назначаването на Ивайло Петев от вчера за леска. Той, е така. Той нали трябва пари за Батков, той където устакат. Където. Той се крие за тебе или за Гонзо, за кой се всеки път се крие за некои. А защо Маряк Христов? Маряк Христов, който е левскар. Разберете, ние в толкова искаме работата и левскари на първо място. Това е ще сръчи. Може да някакви професионалисти. Защото то е прасе и не го искаме. То не го искаме. 100 матч няма си играе. Ти си рак, феновете си искат Йовановича, има ли шанс то да се върне? Ако феновете си искат. Ще помня го за групата, да изключим, ако толкова не може. Бело се зачне муко. Аз ще хора, бе. Стига толкова ни говоря. Аре, чао. Аре, журналистите малко, аре. Аз ще хора там. Ако не мога ги да дадам футболистите тренирани, ние ще ги дадем. За 105 часа. Това не става с колко гриба, Стучук. Говорихме, да изпълваш. Говорихме, те обещаха, те обещаха. Да не могат бият Берой тук. Да не се мога той само мач с Сиони, а?